И здравейте хора, аз съм Сашо Младенов и днес ще експорнем този вилидж, който намерихме в миналия епизод на оцеляване на предела. Отново играем с Мариела. Обаче, къде е наковалнята? Ето такова свет се намира често. What? Няма наковалня. Shit. Това ще се смени. Да, явно да. Дай ми на болна. Твърди се. Ти казах, а те те питаха да направим зеленето ми каза не. Казах те си направим. Fuck. Нали аз ти казах, това е по-хубаво. Аз ще ти по твоето. Аз искам да се връща. Да. Направи го по-светло. Как? Не мога. Падам тук. Къде бе? Махните зомбита, май. И ти ли трябва лък? О, шит, чупи се. Фак! Шит. Фак. Рун. Рафари. Нищо не виждам. Yes. Рафари. Да не скочиш? Абсолютно нищо не виждам. Ох. Бързо. Ето го видиш. Ще се изм... О, нямам ядени. Слагай милион торчови. Я. Слагай милион торчови. Не се спомня тук. Слагай. Добре, всеки клип постоянно кихаш. Сега ще... Дай ми една друга. Ляба. Let's... Аре, излизам. Ти спи. Добре, спи. Бра. Спи го размила. Бра. Ама ли спи? Фак. Излез. Так му заби... Не. Son of a bitch. Копрая. Отвънка имаш нещо. Здравей, ма. Той за мене! Какво е то? Той за мене! Какво е то? Той за мене! Бягай! Експлодира ти в главата. Кучка. Той за мене! Кучка. Стой нещо. Да споделим наградата, аз го убих. Ама аз казах, остави за мене. И аз го убих. Това правя. Дай ми поне бронята, то с честплейта. Или гасите. Аз имам каска. на тема.
на мен ме забиваш, това е. Чакай да ти дам батушките. Искам да взех. Аре. Вие там постоянно ме забиваш. Трябва да го купя, защото надразна. Не, бръскам се. Дай ми храна. Не, то за мен. Ага, взема ти! Ако да правим? Изпари си храна. Нямам храна. Не изпари си. Нямам изобщо. Нищо нямам. Баси пича, влезе, изяде храната и айде, чао си. Взе пържолки, бре. Коментарите. Дали се заслужаваш? Моята къща е. Моята къща е къде? Погледни малко една страна. На дясно. Или на ляво. What? Искаш си? Ух. Тук си имам. Абе брат, ти тук що те име? What the fuck? Не говоря на теб. Тук ще махна тук. Защо подявалите изобщо е така? Аз гърди на моето. Няма моето твоето, всичко. Видя моето видео. Взема. Направо още 2 хляба. Всичко сица. Ще взема и тия спартури. Те са неугодни. Както сега. Дай 16 паршори да се пекат. Що 16? А? Що 16? 16 вече. Кому направиш 16? Потому ти си луд. Ще трябва да се спекат. Значи. Какво ми пречи? Така. Да, така е добре. Тя Бог шелфове на кефът. Бог шелфовете. Да, няма да разбереш какво е. Хора, между другото весела Коледа, сега се сетих да ви кажа. Весела Коледа. От теб ни. Съм казал. Просто направим аз цяло.
Ако имам... Кожа е, вот. Кой има? Нищо. Кой? Запотико. Да се направя пробно. Трябва ми още две. Чай, докато не съм забрал да си направя един меч. Обаче всичко ми е ето. Едно, две. Ще направя два. Чакайте, да се правя това. Хора, много се извинявам. Правите намаля звука. Много се извинявам, ако се е чувал много силно. Безплатен чест. Double chest. От тебе остана кофата с млякото, нали? Аз предния пила ти го дадах. Щом просто. No. И аз първоначално си бях намислил там да живея там. Благодаря ти на близките. Дай ми ги. Дай ми ги. Айде, наистина, само те ми бяха. Съжалявам, само една. Аре, бе, дай, малко, моля. Дай, бе. Здраве. Аре, бе. Няма да те целя. Добре, хора, надявам се по път да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и